Когато положих снимките една до друга, в снимките след видях Ива от преди доста години. Казвам се Ива Екимова и се занимавам с публични комуникации. Дълги години съм била телевизионен водещ, а стоенето пред камерата и днес не ми е чуждо. Начинът, по който изглеждам, е абсолютно неразривно свързан с професията ми. Не казвам, че е важно основно и само как изглеждаш, но от огромно значение да можеш да излъчваш позитивност към хората, с които общуваш. В последната около година и половина, забелязах, че са станали много дълбоки кръговете под очите ми. Отделно от това бях забелязала, че при определени пози, начин на говорене, изразяване, в тази част се набръчква брадичката ми много неприятно, което много ме тормозеше. И затова отидох при доктор Денкова, за да се посъветвам с нея какво да направим, така че този проблем да бъде решен. При теб особеното е това, че имаш много стабилна костна структура, което от една страна е чудесно, защото по-бавно ще настъпат процесите на отпускане. Добра новина. Да, имаш една костна структура, която ти поддържа структурите над нея. Обаче от друга страна, особено в долната част, долната челюст, ти беше малко прекалено широка. Тук в тая част. Ти го знаеш това нещо. И това беше едното нещо, което беше много интересно за мен да видя докъде мога да стигна като краен резултат. И второто нещо, което също беше голямо предизвикателство за мен, беше периорбиталната зона, зоната около очите. Защото при теб имаше едни много силно изразени тъмни кръгове, които ти също знаеш. Те най-много ме притесняват. Точно така. Говорили сме много пъти за тях и аз исках максимално да обера тази вдлъбнатост, т.е. да изпъкнат очите и да те направя като резултат да бъдеш по-малко уморена. От доктор Денкова разбрах, че има цялостен холистичен подход, който може да реши и двата проблема едновременно, така че да се отрази ефекта върху цялото лице и да има един много по-свеж и много по-младежки вид. Бях много притеснена, когато дойдох в клиниката. Да. И в същото време бях супер изненадана, защото нямаше болка. Ти се държеше определено много спокойно и понеже преди това бяхме говорили, че имаш по-ниска толерантност, че не можеш да понасяш болка, имаш чисто психологически проблем по отношение на това, като виждаш игли. Твоето държане си беше съвсем нормално и даже бих казала, че много беше спокойна и аз си работех много добре. Аз също си лежах много добре. Процедурата е абсолютно органична за мен и по никакъв начин не отнема от моята автентичност, на която изключително много държа. И ако трябва да кажа на някой, който се колебае дали да се погрижи за лицето си, да, абсолютно. Довери се на твоя дерматолог, довери се на човека, който се грижи за кожата на лицето ти, довери се на човека, който се грижи за тялото ти, който се грижи за здравето ти, защото това е начинът да направиш нещо за себе си, което ще подобри качеството ти на живот. Сега всичко е перфектно, гримирам се много бързо и се чувствам супер свежа и много заредена с енергия. А сега и ружа си ти е на място. Да, даже и ружа си е на място. Много ти благодаря. И аз ти благодаря, че беше много търпелива. Имаше защо. Когато започнем да работиме с един пациент, ние имаме вече начини, имаме средства при оценката на лицето да можем да оцениме кои са частите на лицето, които са най-податливи на остаряване и да предвидиме
да работиме с тези части превенция, да правиме превенция срещу по-нататъчно остаряване точно на тези части, за да настъпат по-бавно процесите на остаряване. Това е бъдещето. И винаги казвам на пациентите, че не е важно на колко години са. Аз имам пациентка на 30 години, която в момента използвам за моите презентации в чужбина, и тя имаше причини да направи full face. Имаше в средата, в средната част на лицето загуба на масна тъкан, имаше вече едно начално отпускане, просто генетични промени, които настъпват по-рано. Докато при тебе, аз мятам, че беше точният момент да започнеш. Тоест, да разбирам ли правилно, че всъщност колкото по-рано дерматолога започне да изследва структурата на лицето, на кожата, процесите на стареене, които всъщност са валидни за едно женско лице, предадени от гените на майката, нали така? Толкова по-добре може да бъдат, как да кажа, предвидени и планирани всички процедури, интервенции, които се правят на лицето. Много добре разбираш, точно така е. Как да продължа сега да поддържам кожата си, защото говориш за холистична грижа, говориш за план, говориш за превенция. Знам, че ние сме това, което потребяваме, с което се храним. Да. Повече вода ли трябва да пия, каква козметика трябва да използвам, къде да внимавам с храната. Въобще какво трябва да правя, за да поддържам този страхотен ефект, колкото се може по-дълго? Този въпрос, който ти ми зададе, е фундаментален. И аз много ти благодаря за него. Защо? Всеки един млад човек трябва да започне от тук. Трябва да започне с една оценка, холистична оценка на всичко. На кожата отвън, на кожата отвътре. Да оцениме всички промени, които настъпват в един пациент на повърхността и под повърхността. И оттам нататък да направим един план, който е за цялата година, какво трябва да направим, за да поддържаме повърхността и какво трябва да направим, за да работиме под повърхността. Всичко това нещо е една комплексна грижа. След една година, година и 2-3 месеца, когато тези филъри започнат постепенно да се резорбират, ние ще се видиме и ще направиме последващ план. Но през това време ние ще работиме за твоя блясък, за твоята сияйност, за всичко, което е отвън, и това е една цялостна и пълноценна грижа. Най-интересното е, че всички ми казват: бе, много свежо изглеждаш, нещо правил ли си на лицето? Викам: да, по фейс. И те такива: ама къде точно? Викам: на цялото лице. Ама къде точно на цялото лице? Викам: от тук до тук. Много хубаво изглеждаш, много добре изглеждаш. И това е силата на тая концепция, че всъщност ние работиме всичко, работиме от горе до долу лицето, и идеята е всяка една зона да се прелива от следващата, за да не изглежда като нещо самостоятелно, изпъкнало или с прекален обем, а просто цялото лице да изглежда като едно цяло, много близко до това, което си, с много финни и малки детайли на почти незабележима промяна, т.е. промяната да бъде в посока към една свежест.